гримирам като цяло и да, ще ви говоря някакви неща. Мога сега малко да излизам, затова ще си гримирам, защото първо мога да излизам с Николай Андреев, който може да последвате. Николай Андреев, Ники по-скоро, така да го кажем, Николай и Йоана, защото другата ми приятелка Анджи, с която си имам YouTube, я няма, на басейна имам предвид и да. Така, чакайте малко да се изпълня. Съвзема. Леле, мале. Като цяло така, окей. Някой ми писа в лайки. Как си? Добре съм, как да съм? Майко мила, лайки не съм известна, защото моя канал е скрит като цяло, но по-скоро скрити видеа. Леле, мале, как се намацах, как усетих това. Направо се едно съм пукнала. Значи всички се закъснят и аз съм... Ще стана накрая сама в парка и това си представям, хора. Това си представям. Ама може и да не излизам, защото може никой да не е свободен накрая. И да, като цяло. Така. Отваряме. Това е мое. Чудо. Трудно е да ви покажа как си слагам червило, така че съжалявам. Като цяло точно по очертанията на устните ми. Все едно това е молив. Така да се каже. Епири. Епири. Да си слагам молив. Един път с Иланка чакахме 100 часа. Николай и Анджи, с която съм имам. Буквално почти 100 часа ги чакахме като цяло. Просто... Ако някой мой приятел гледа това видео, хайхнете го. Ако искате да не напишете коментар, ако са отворени коментарите като цяло. Не, спокойно, хора, нямам въшки. Просто се чешам, защото ето тук имаме една пъпчица. И да. Това са сенки, ако се чудите какво са. Слагат се на очите, ако гледат момчета това видео, да знаят как да се гримират. Така да го кажем. Направо съм толкова променена от втори клас, че просто не е истина. Цяло в канала на Николай Андреев качваме само видеа левските. Да, и там са почти всичките ми приятели. Само тия, дето имат телефон. Анджи, Йоана, Георги, това, Анджи, нали, аз. Може да сложите и ето тук. Цяла, слагам. Яй. Буквално всички, защото гледах едни коментари, как той си пише с Георги и Георги пише там еди какво си, йо, Ники, дъра, и Ники пише, откъде си ми намерил профила. Аз съм като, да, ама той има YouTube, нали, като цяло, и той, Ники, Николай Андреев, е навсякъде в социалните мрежи, има повече,
абонати от мене. Аз имам 27, той има 69 вече, защото аз го последвах. Аз сега не намерих канала, защото буквално... Леле, мале, 5 минути това клипче. Дай да е на завършване, защото... Да. Ще слагам миглички за първи път, че... Цяло. И ако някой гледа от нашия клас това клипче, не трябва да го чува това. Първо, скривате подаръци от мен. Значи, като се видим тия дето, нали, може да се вида с тях, ще ги дам, нали? Не в училището, аз ще ги дам, а пък, да, не са тетрадки нито нищо за учебните дни. На Ники и на Анджи, например, на Анджи ще подаря едно за приятели. На Ники ще му подаря едно такова на Левски София. Може и на Георги, който знае. Защото, нали, двамата обожават Левски София. Не трябва просто да спират да говорят за това. Аз не мога да рисувам Левски София. Но обичам този отбор. Никой да не коментира. After having че Левски София нищо не се видяли. Ако не съм гледал това видео, сорите. Но и че скаха добре. Както Ники казва в неговия канал. И двата отбора са добре. Да, знаете. Чакайте да си сложим някакво бижу. Аз не съм носила нищо от няколко години. Не. Аз ще слагам бижу принципно. Тя чакам Анджи да излиза. Тя излиза, а не излизала. Иде се да ни. Като цяло. Надявам вида. Тата вкъщи ли са, али съм сама вкъщи. Добре. Като цяло съм сама. Чайте малко да използвам това. Така, хора. В момента храна нещо. Което момчета би искали да видят. Как момичетата продължават да скримират. Затова мога да скипнете по-натам, когато вече съм готова. Яо. Приличам на липката на Немо. По-добре никой да не го гледа това. Приличам на липката на Немо. Мале. Станах не на рибката Немо, а на хаштаг момиче beautiful. Как ли се казваше, да? Като цяло. Добре, отворила съм вратата. Окей, качвам съм. Не говоря така наистина. Просто така си говоря. Истински ми глас не е аха, дра. Е така сладко на истинския ми глас.
Това. Просто си използвам фалшивия глас, защото така си съм малко по-детинска като цяло. Но да, не съм дете като цяло. Дете съм, айде, средно дете. Защото принципно на другата година ставаме на 10, а сега сме трети клас. И да, след един месец отиваме в трети клас. Малка съм, да. Трети клас. И да. Значи в трети клас ние ще сме горе долу на 11. 12, 11, 12, толкова. И да. Ние като цяло много рано започнах на училище. И не, много късно. Чай. Май да, не знам. Сбъркай се. Да. Аре, байс.